Най-често срещаното заболяване на щитовидната жлеза е автоимунният тиреоидит на Хашимото. По последни статистически данни, над 30% от младите жени имат повишен титър на антитела. Какво всъщност представлява автоимунният тиреоидит на Хашимото? Заболяване, при което нашия организъм започва да разпознава нашата собствена жлеза като нещо чуждо и започва да я атакува, в резултат на което се унищожават голяма част от клетките на щитовидната жлеза и тя не успява да синтезира необходимите ни хормони. В резултат на което се достига до състояние на намалена функция на щитовидната жлеза. Създадох тирозар, защото вярвам в балансиращата мощ на природните съставки. В състава му влиза елтирозин, женшен, ашваганта, цинк, селен, витамин D и магнезий. Цинк и селен са важни микроелементи, които подпомагат естествената синтеза на тироидни хормони, както и подпомагат конверсията или превръщането на неактивния Т4 в активен Т3. Женшен и ашваганта са с естествен произход, които имат отношение към метаболизма, подобряват общото състояние, повишават енергията. Те водят до намаляване нивата на кортизола, който е и стресовия хормон. Витамин D е важен имуномодулатор, който изпълнява основна роля при борбата с автоимунните заболявания, каквото представлява и тиреоидита на Хашимото. Засилва имунната ни система и подпомага естествената синтеза и секреция на тироидни хормони. Магнезия е важен микроелемент, който подпомага усвояването на йод и участва в нервната проводимост и мускулната функция. Има добро повлияване при умора, спазми и тревожност. Тирозар подпомага нормалната функция на щитовидната жлеза, като е подходящ както при автоимунен тиреоидит на Хашимото, така и при хипотиреоидни състояния. Активните съставки оптимизират производството на тироидни хормони, като премахват симптоми като умора, липса на енергия, напълняване, безсъние, напрежение и потиснато настроение. Тирозар благоприятства метаболизма, подобрява когнитивните функции и намалява оксидативния стрес. Приема се по една капсула дневно преди хранене с вода за минимум 3 месеца. Благодарение на естествения си състав, тирозар е подходящ както за самостоятелен прием при профилактика и превенция на тироидни заболявания, така и в комбинация с левотироксин или по-известни като елтирокс или елтироксин при хипотироидни състояния.